вечер, дами и господа. Казвам се Сияна Райчева. Имам честа да ви представя законите на бизнеса. Вярвам, че за всеки от вас ще бъде полезно да ги опознаете, защото те са неизменни, независимо дали сте част от екип или ръководите такъв. Първият закон на бизнеса е този за предназначението. Много хора си мислят, че предназначението на бизнеса е да печели пари, но това не е така. Първостепенното предназначение на бизнеса е да създава и задържа клиенти. Печалбата, от друга страна, е мярка за това, доколко бизнеса изпълнява своето предназначение. За да има една компания печалба, се трябва да се грижи за клиентите и да спазва закона за удовлетворението на клиента. Запомнете, клиентът винаги е прав. Клиентът не се интересува от вашия бизнес. Клиентът се интересува от себе си и от собственото си удовлетворение. А за да бъде той удовлетворен, той държи да има качество. Закон за качеството. Клиентът иска най-високото качество. Достава за най-бързо време и на най-ниска цена. А замисляли сте се какво е качеството за клиента? Качеството е това, за което той е готов да плати. Това, което казва, че качеството не се състои само в самия продукт, а в начинът, по който той е предложен, доставен и продаден. Доходността на една компания е в пряка зависимост от нивото на качество на произвежданата стока. Но не само в това. Вие трябва да се грижите за вашите клиенти, да им обръщате внимание. Ако иска една компания да е доходна, то трябва служители и ръководители да са готови за неизменна и неизбежна промяна. Затова, защото не големите изяждат малките, а бързите поглъщат бавните. Най-често хората, които са най-разочаровани в живота и в бизнеса, са тези, които са твърде тромави и трудно възприемат промените. Запомнете, най-добрият начин да предскажете бъдещето е като го създадете. Когато попитали Уолт Дисни дали се тревожи за хората, които копират идеите му, той отвърнал: не се тревожете. Ние ще излезем по-бързо с нови идеи, отколкото някой ще ги открадне. Законът на нововведенията утвърждава това. Всеки пробив в пазара е от нещо по-ново, по-добро, по-качествено, по-бързо изработено от това, което вече е на пазара. Всеки, който иска една компания да е доходна, трябва да се зададе въпроса: какво мога аз и само аз да свърша за една компания по-добра. Трябва да се съобразите и с критичните фактори за успех или провал. Вижте тези за успех. Те са идея, лидерство, предприемачество, инициативност, качество на продуктите, добър маркетинг, лоялност на служителите, добро финансиране и счетоводство. Ако един лидер, ръководител в бизнеса, иска да избегне провала, той трябва да знае, че до него се стига чрез липса на решителност и слабо управление. Законът за превъзходството гласи, че пазарът носи превъзходни печалби и възнаграждения за превъзходни продукти, превъзходни услуги, изпълнени по превъзходен начин. Пазарът е безкателен. Той винаги е честен, винаги е справедлив. Винаги определява истинската оценка на клиента чрез неговото покупателно поведение. Ако искате да сте полезни, да удовлетворявате вашите клиенти, работете нещо, което обичате. Правете това, което обичате. Така няма да работите нито един ден. И ще бъдете доволни от себе. Благодаря ви за вниманието.